wake to 6 a.m. Time to work. Let me make you come again. Do it, yeah. Keep it hush, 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 don't tell no one. Undercover, Mr. Lover, yeah. Got enough to turn you on. Приятели, аз съм DJ Dido и в момента тече трескова подготовката за поредната сватба. Намираме се на едно много интересно място. Това е сватба на басейн. В една така приятна обстановка, така че наистина могат да се получат много хубави неща. За жалост, по програма нямаме право просто да ходим в басейна, което е много гадно, но имайки предвид варианта, че най-вероятно хората ще бъдат пияни, няма да е особено практично да се отиде в басейна, така че басейна ще служи по-скоро за украса и да се направят младоженците и гостите някои добри снимки. Това ще ви покажа малко кадър отвътре. Нека да отидем. Waiting long to get your call. And don't you need somebody in my mountains? You're alone, you want me now. I miss that all night, straight through the night. I'ma run the red lights. I miss a couple of your up all night. Then take it slow with you all night. Здравейте, приятели, ето вече сме вътре в ресторант Вардеро. Искам да ви кажа, че днес украсата е за пореден път на високо ниво, за което аз лично много се радвам, че все повече български фирми започват да дават едно добро качество на услугите си. Искам да ви кажа, че вече всичко така е изпипано, че все едно сме на американска или английска сватба. Така че това е много добре, аз съм много щастлив. Както виждате, тук цвета е лилаво с бяло. Не изглежда малко като синьо, но може би по-тъмното лилаво така изглежда. Надявам се да не ме критикувате за това. Както ви казах, тук сме подготвили някъде около 70-80 човека сватба. Очакваме всеки един момент гостите. Много добре е украсено заведение, сега ще покажа тавана, ако виждате, за какво и да реч. Просто супер готино, уникално съчетание между дърво и бял хастар, мисля, че се казва това плат точно, или нещо такова. На мен ми изглежда всичко еднакво, но в крайна сметка аз съм DJ, а не декоратор, така че пълно нормално това е така. Очакваме някъде около 70-80 човека. За целта днес имаме стандартния пакет с озвучаване. Две колони, както ви казвах и при предишната видеа, аз съм избрал да работя с Electro Voice, серията ZLHX 15 инчови говорители, които имат възможност да, благодарение на собствения си процесор, да извадят един много сериозен кулен саунд. Това е добро решение за хора, които имат по-ограничен бюджет, но въпреки това искат да си направят един хубав купон, който да звучи добре наистина. Както знаете, има различни фирми, като RCF, GBL, Dynacord, Electro Voice е също така много добра компания, която произвежда едни от най-добрите колони. Аз лично просто заложих на тях. Така, ще видите малко кадри после от купона, надявам се да се наслаждават и това видео да ви е харесало. Всичко добро и до след малко. Обичам ви! Както виждате, тук в момента басейна леко-полека започва да се изпразва, да може младоженците да присъстват на празен басейн. Мястото е ресторант Вардеро, Левски Г. Това е басейн и ресторант Вардеро. Така че, ако по някакъв начин ви е допаднало това видео и ви хареса това място, може да заповядате тук да си направите вашата резервация. Аз отивам, за да можем да посрещаме правилно младоженците, подготвяме нещата, всичко да бъде както трябва. Съм DJ Dido, ще ви държа в течение на най-важните моменти от това събитие. Обичам ви, чао! Run, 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 run,
срещнахме младоженците, всички в момента с нетърпение да видят кумовата реч и да започне купона. Цял ден са ходили по различни институции, подписи, църкви и така нататък. Хората вече си хапват и си пиват и с нетърпение са да почнат партито. Аз съм DJ Dido и за пореден път ви казвам, че днеска предстои още един мега купон, за който всеки един младоженец и младоженка бука си мечта. Така че ще ви държа в течение, ще видите някои от най-яките моменти на партито. Думите са ди, сбирай моите писма, но не ги чети, идвам вместо тях. Огън от любов ще запаля аз сама и да изгоря. Не ме страх. Огън от любов, най-щастливия пожар, и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Докусни ме ти, думите са ти. Да се спомнят.